Много тежки мъже в тази кола, тя не мога да тръгне. Леле, отиваме към Варна, аз, Васил и Ники в колата седиме и аз трябвам да изпреварвам. Тя така, едвам, срещу нас идват коли. Васил вече такъв застанал, изправила му се косата в колата. Аз насирам, ама мега спокойно, разминахме се. Където има место, виждам, просто е кочина в колата. Жена ми дори, защото сега взе книжка на стола, кара и така тук, бута само облегалката и кара като базимило. Изглежда. Мозъка ми спира да работи, последните 3-4 седмици спира да работи. Когато ти пожелаят да си жив и здрав, а ти реално вече си здрав и си претониран. Влезни. Аз ще се почувствам много горд с себе. Седни. Шестедна. Погледай. Ти си ми затворен. А мажорката ти трябва да си в центъра. Като едното по-голямо мадо, което имаш. Майко. Седи неестествено. Няма само хубави работи. Днес ще бъде доста бомбастичен ден. Така. Аз ще започна със себе си. Мене вече ме познавате, нали? Аз основно трейдора на английски в този канал. Но идеята в момента е малко повече да навлезем в българската аудитория и следователно да почнем да правим колаборации с други момчета, които споделят нашето виждане на това как правим нещата. Та накратко, аз съм Георги, това е втория състезателен сезон, който всъщност вече приключи. И сега остават ми около 8 седмици, докато навляза в основен период и почна да покачвам мускулна маса. В това време и през това време, когато започне моята подготовка, ще тренирам заедно с Антонио, с който ще се опитаме да направим нещо и да излезем живот и здраве до година заедно. И така, времето притиска. Днес ще тренираме в Фитнес Титаниум в Студентски град. Ще се срещнем с Атев, който стана миналата година във Варна шампион, както и с Митко, едно момче, което той си не бил на NPC, доста сериозен състезател, който споделя нашите виждания и днес решихме да потренираме заедно. Приятели, аз съм Антонио Георгиев. До година, както каза нашия човек, моят треньор, Георги, ще видим как ще бъде компетишън. Аз не отивам за нещо по-различно от първо място, така че... Не знам. Целта на един човек мисля, че трябва да се амбицира, да натиска, въпреки каквито и да е падежи. Има някакви хубави моменти в живота, не трябва вниманието и фокуса му да бъдат върху тях. Мисля, основен и да се изгражда и надгражда. Така че аз ще видим как сме. И Кала, моля да кажи и ти няколко думи. Аз съм Калоян, техен колега от този Fitness Universe. Тренираме яко. Доста голяма помощ за мен, мога да кажа мой треньор Георги. Много добър приятел и колега Тонката. Много добре. Емоция си беше. Емоция беше, дори че бяхме зрители, ние беше емоция да гледаме всички състезатели. Беше много интересно, много хубаво изживяване. Да, между другото, интересно ми е да ви питам, кое е нещо, което най-много ви харесва в това състезание? Тъй като вие, знам, че ти беше и миналата година на NPC, за теб не знам. Миналата ти е първа. Мен също ми беше първа. Аз моите впечатления съм ги казал в едно видео, което имам цял влог за него, но накратко мен наистина много ми хареса организация, начин на самото състезание, как се проведе и колко бързо се случваха нещата. Сега естествено във всеки спорт има и позитивни, има и негативни хора. Важно е да седим повече позитивни. Това е моята идея в цялото нещо. Вас какво впечатление ми направи? Значи, те самите си го казаха, че това има 5-то или 6-то в София състезание, за което аз бях явно на 5-то. Миналата година бях за фаворита ми Георги Киряков. Много малко хора имаше там, но тази година имаше супер много хора. Супер много хайпнати хора имаше също. Много хора, които бяха излезнали миналата година на сцена. Също бяха там и те имаха вече хора, които тренираха. Гледах една снимка, където Дориан беше пуснал наскоро и обяснява за един човек, който е тренирал по неговата методика по времето, когато той се е състезавал. И кондицията на него ми била много добра и Дориан му казал, страшна кондиция, ама ти трябва малко мускул заедно с нея. Така че в момента качваме мускул, а вече знаем, че кондицията може да бъде достигната. Да се организираме и да отидем да вземем момчетата и оттам ще продължим директно от Титана. Мисля, че там докато пием бустери и решаваме какво ще тренираме. Добре, продължаваме нататък. Където има место, виждам, просто е кочина в колата. Виж, има тук анимонка, да си вземеш ли? Виж, тук анимонка. Много тежки мъже в тази кола, тя не мога да тръгне. Тя е висна, бе. Ново качване трябва да взимаш.
Мани. Леле, отиваме към Варна, аз, Васил и Ники в колата седиме и аз трябвам да изпреварвам някакъв. Давам газ и не ми отваря турбото. И кикдаун и тя е така, едвам, срещу нас идват коли. Васил вече такъв застанал, изправила му се косата в колата. Аз насирам на мега спокойно, разминахме се. Беше като реши да не върви, много гадно. БМВ. Сега трябва да намерим къде да... Какво ще тренираме, момчета? Така че и крака да кажете, и гръб да кажете, и гърди да кажете, и рамо да кажете, и каквото кажете се сърца. Ще ми отваря. Нали? Аз съм си служил като направо си идвам от зоната. Добре, здравейте момчета, продължаваме нашият влог. Днес сме се събрали с моят арч немесис, който миналата година ме разби в Варна. И момчето, което ме би на NPC, Митака. Дошъл съм тук само с шампиони и с големи хора. Какво казахме, че ще тренираме? Решихме да тренираме рамена и гръб. Горна част на гръба, трапец. Вие да кажете по една-две думи? Правилно. Добре, значи аз, за мен лично, аз се казвам Атев, ливанец българин и прибрах се в България горе-долу 2 месеца, занимавам се с културизма горе-долу 3 години като професионален културизъм, иначе съм треньор от 7 години. Целя се към про-карта и дай Боже да станат нещата и с моите братя, не само с мене. Да, година всички това ще бутаме. Митак? Аз съм Димитър Златков, занимавам се от 10 години с бодибилдинг, горе-долу 3 години състезавам само за сега, 4 да се кажем. Разбира се, игра на прокарта, както казахме и преди, за момчета сме си говорили, така че натискаме и какво стане. Сега ще пинаме бустери, ще поговориме и направо започваме да тренираме. Еми добре, подхванахме една интересна тема. Какво се заговорихме? За ядене? За яденето, кой... Да. Аз примерно в момента ям абсолютно свободно. Каква е разликата? Когато бях в подготовка, хората, които са около мене знаят, аз начинът по който се готвих, всяка неделя правя абсолютно мръсно зареждане цял ден. Дори да е цял ден, няма вечерта да се нагнетеш с нещо супер тежко, което ще ти си в стомаха дълго време и ще потува. Основното ми мръсно хранене е било до към 4-5 след обяд. Ако ям вечер така, после на следващия ден страдам, потуцам, изхождането не е също. Не ми е окей, да. Така че колкото и да ям свободно, пак гледам да се придържам, примерно вместо да си вземете една вафла, колкото и пак да е калорично, си взема един флапджак. Вместо да си взема на тела, си взимам с някакви бисквити да си мажа, аз много обичам. Взимам си на шаламанов, примерно, къстъчено масло с шоколад и го мажа на оризовки или на хляб с квас. Гледам, нали, колкото и да е високо калорично и да е свободно, гледам пак да е в някакви параметри и рамки на това, което принципно, нали, ям. Горе-долу. Аз, за мен лично, по принцип трябваше да дункам към 6000 калории, 6200 горе-долу, но тъй като сега почнах с тази новата работа, нямам време да ям, така че старая се колкото мога да си набия калориите с шейкове. Тоест закуската, която е нормалната при всички яйца и вес. Втората ще бъде някакъв шейк, въглехидрати с протеин. Айде за обяд, нормалното рис пиле или телешко с картофи. Добре. И за четвъртата, петата порция. Четвъртата ще бъде шейк, петата ще бъде нещо бързо. Например, някаква риба или рибатон, например, с картофи. Да. Но нищо прекалено специално. То реално май това е, че няма нищо, кой знае колко специално. Хората като те питат как го правиш това, то не е по-скоро нещо специално, което правиш веднъж. Работиш, това е проблема. Да. Защото ако е при мен лично, аз като съм цял ден с клиенти, аз имам по 30-40 човека всеки ден. Така. И ям между тренировките им. Когато да кажем, някой имам 5 минути от тех, ям тогава. Или по време на техна тренировка сядам настрани и ям. Няма как да издържа цял ден без ядене и гледам и аз горе-долу се движи около 6000 калории, но не съм правил никакви мръсни зареждания през цялата подготовка. Никакви? Абсолютно, нито едно мръсно зареждане. И моето тяло реагира страшно бързо на мръсните, имам предвид мръсното ядене. Реагира по този начин, че като му вкарам мръсно ядене, избухвам, зареждам се до такава степен, че в следващия момент съм все едно един ден, one day out, буквално, защото абсорбирам всичко. И няма смисъл според мен да се изхапявам по време на подготовката. По-добре накрая, за да мога да си хапна както трябва, нали? За да гръмна както трябва, отколкото нали, го хъба през подготовката. Доста честно ти кажа, карам доста така стриктно нещата. Дори миналото състезание ми беше на 1800 калории. Накрая?
Цялата подготовка. Цялата подготовка 1800. Когато бяхме с него. Добре, това как ти се отразява на психиката? Психиката ми беше леш, мен ми беше трудно просто дори да правя най-малките неща, дори да стигна до туалетната. Да, става ти лошо, докато станеш излизам на пазар, трябва да пазарувам, трябва да се взема храна, трябва да се взема риба, трябва да се взема яйца, не мога да стигна до там. Едва се движиме. Да, но на 2500 експериментирах, сега 2550. Перфектно. Намерил си... 2500-2450 са ми елсти. Не съм брил калории изобщо. Тоест, примерно, знам нали колко грама всичко суровите, естествено, въглехидрати, имам колко грама мазнини, колко грама протеин. Наблягаш на макроси. На макроси, да. Причината е, защото, примерно, аз съм такъв човек, който има малко ОЦД наклонности, като тръгна да твърде детайлно да гледам нещата. Особено в един момент, като ти дори да имаш треньор, дори защото ти примерно го правиш сам, аз го правя с треньор, ти пак ти много добре знаеш, че ти си отговорен и длъжен да помниш всичко кога, какво, защо и как го правиш. Записвай. Винаги записваш. Но дори в един момент, където от глад, в някои моменти се хващам, където все едно просто почвам да изпускам края на нещата. В смисъл, става ми буквално трудно да функционира. И мислех си, защо, нали, окей, вас случва ли ви се това? Ядете примерно мръсно след състезание. Дори ти се чувстваш наяден, нали? Обаче след това тялото, защото толкова дълго време не е получавало нищо мръсно, изостря всичките вкусови рецептори, всичките... Нищо не усещаш, не е този вкус, който ти искаш. Да, и ти искаш обаче да задоволиш, искаш още и още и още. И може би не е умно много хора да правят такова мръсно зареждане веднъж седмицата, ами да седат по-скоро, както ти каза, защото то е... Аз усещам всичко накрая. Да, то е лесно да се наядеш неделята, обаче понеделника колко по-гладен си. И с психологическия глад, който е защото вчера си ял по този начин. А и ти не разваляш форма от един ден ядене, нали така? Много може да ти поиграе с психиката и реално да ти психиката повече. Защото искаш отново да го направиш, отново да хапнеш и цял ден мислиш, вчера ядох, моля малко да хапна, днес ще хапна. Айде ще направя малко повече кардио, ще хапна още малко. Ще хапна още малко и ето тогава ти разбърква яко психика. Няма смисъл да го правя според мен. Точно така, да. Може да го направиш ти зареждането реално с много повече, например, количество храна, ама същата храна, където ние си ядеме по принцип. Да. Може и да експериментира с въглехидрата, да не е само рис. Може да пробваш оризовки, може да пробваш ориз, може да пробваш спагети, може да пробваш... Как ти се струват специално по последните седмици, когато почваш да чистиш на максимум? Какво ти е по-добре, картоф или ориз? Аз съм на оризовки. Да, искаш да кажеш какво е за зареждане или... Реално какво ти действа по-добре на стомаха, какво те зарежда повече, какво може да ядеш? Ориз ме зарежда повече. Зарежда по-хубаво, защото има вода. Обаче пък за сметка на това картофа ми е по-вкусен накрая. Аз се чиста повече с картоф. Чистиш се повече с картоф? Много повече се чиста, по-бързо. При мен стига да изчистя и да махна всичките мръсни неща, които ям през деня. И ако вкарам само чистата храна, която ям, горе-долу за 2 седмици влизам в доста добра форма. Много хора си купуват zero calorie и някакви сосове. Аз сега медена горчица до последно. Хайнски видях, значи Добри Делев и Рони Колман ядат кетчуп подготовка. Значи аз не съм няколко те, обаче какво забелязах? Тези неща мога да ги ям и някъде като остават 2-3 седмици аут, вече, нали, като съм доста по-нисък процент подкожни мазнини, тогава виждам как заради тия неща, тогава вече тия екстра калории, екстра захар, може да ги махнеш. Да, и тогава вече ги махам и съм способен само чрез елиминирането на тези неща още повече да трябва да махнеш, че да изрежеш последните 2 седмици протеина буквално. Също така, да, изреждаш протеина, махаш абсолютно всякакъв вид захар. И реално мене закуската винаги ми е била овес. Овесът ми е най-добре за закуска. До последно съм бил на овес. Всяка сутрин бях на овес с пастъчено масло. Кажи го да е... Тя не мога да се сета... И банан вкарвахме. Банан вкарвах за закуска. И цял ден съм бил на оризовки. Не съм вкарвал през цялата подготовка ориз. Експериментирах само с него. Така? Да, имах да кажем един ден в седмицата, където искахме да видим как седа на ориз. На този ден седа на ориз, като буквално гръмвам, в смисъл много пълен, много... Ти са още по-чист, още по-плътен обаче. Всичко отива в мускула. Както трябва. Обаче на оризовки съм забелязал, че корема ми седи свит. Имам предвид перфектен, малка талия, мен това ми трябва. За да мога да има хикс формата. Да, това е абсолютно. Иначе с ориза ставам... Много лесно се... Усвояват се, да. Оризовия гриз по този ред на мисли не си. Също е много добре, пробвал съм го и горе-долу последното ядене дори го вкарвам някой път към 6 вечерта оризовия гриз. Да. И след това имам кардиото. И след вечерта кардиото? Да, вечер правя кардио. Сутрин не правя кардио. Сутрин винаги правя тежка тренировка, защото съм забелязал, аз следя много чуждестранни ютубъри.
най-много съм научил от Грег Дюсе. Страшно много нереално ти говори и той същата работа си прави. Сутрин тежката тренировка на гладно, вечер караш. На гладно правиш, след закъпка, преди закуска. На гладно и след това капвам. Аз между другото така тренирах преди да почна да се готвя. И като почнах да се готвя, цялата подготовка изкарах на хляб. Сутрин. Най-ниско ми е стигал хляба 50, най-много мисля, че ми се е качвал до 250. И то, тъй като жената в нас прави от заквасен хляб, такъв, където той в него има повече протеини, е малко по-кисел и по-жилав такъв. 5 яйца, стигал съм до 7 яйца с примерно 250 хляб и си слагам вътре сосовете. И неделята, примерно, закуската ми винаги беше нещо сладко, защото аз най-много обичам, в смисъл много примерно ми се ядеше солено след сцена. Сега, особено на NPC-то, прибрах се в нас и изядох един хляб, едно мачкало има, където е майонеза, оцети там, може от месарите са едно такова замазане и маслини зелени. Иначе набих се с хлеб и маслини и такова, мисля си отдил. Да, и яко. После отивам на дълбоко тъканен масаж, Васил не мога да ме натисне. Вика, ти какво си правил? Вика, си изява една солница. Да, но реално, какво правих неделя? Едното ми такова хранене беше кокосово масло, запържвам филийките си накиснати в яйцата и един буркан фъстъчено масло. И реално стават пържени филийки с фъстъчено масло с шоколад. А с какво си набавяше тогава, извинявай, ще прекъсвам мазнините полезни? Ето го фъстъченото масло. Значи набавяше мазнините фъстъчно масло? В фъстъчено масло, черен шоколад, маслини и директно А риба вкарвала ли си? Риба... Цялата подготовка накрая и то беше по-скоро частта след... Знаеш какво? Нищо, че не ни спонсорират. Така ще го оставим тук. Вижда ли си тук? Това са моите спонсори, Приел Килаген. Слагай ги. Страшно добре са между другото, от когато започнах да ги приемам, чувствам се една дейка по-добре. Ще сложим един отказ с вебсайта на видеото, за да могат да бъдат видяни, ще ги тагнем. Естествено, може да решат да има още подкрепа. След тренировъчното ядене винаги беше примерно 100 гриз с 30 черен шоколад, сушени стафили и един банан и доза протеин. Като протеина в фитнеса, от който пиех, аз си мисля, че е някакъв изолат. Най-голема, това треньор ми не го знае. Така, сега ще го разбере. Той се оказа един гаден гейнер. Браво. Където е само захар, разбираш ли? Никакъв проблем няма. Това беше най-вкусно. Той ми държеше психиката това ядене, разбираш? Само като аз съм умрел от глад. Примерно тренирал съм тежко, вече съм в дефицит, нали такова. И аз си го слагах, нали, примерно рисовия гриз, дозата протеин, шоколада и стафидите вътре и банана. Банана го извадих на планове. Само слагам. Пречим ли ти? Да, само слагаме, да. Заповядай. Го казвах, забравих. Слагах всички тия неща вътре, заливах с вода, пуша една цигара, връщам се и директно ям. Да, просто ям се едно течен шоколад вътре с нът, защото не се разтваря напълно оризовия гриз, като е с малко вода, тъй като забелязах примерно с оризовия гриз. След тренировка, аз не обичам да ми се подува стомаха. Да. Оризовия гриз го разтварям с малко вода, директно от кана заврял в фитнеса. А иначе, ако съм много гладен, примерно като зареждам в неделя с оризов гриз, тогава примерно го правя на патрона и 100 гриз гълта до 300-350 вода. И се получава доста обемно ядене, което не е толкова високо калорично и реално са супер добри въглехидрати и като вкараш и мазнини от черния шоколад, просто е брутално. Поне за мен е брутално. Аз между другото специално за оризовия рис, буквално половин час след като си свърша порцията, съм готов да ям още една порция. Сериозно? Да, много добре ми се... И не те подува? Не. Изобщо не те подува? Много ми е лесно за да го усвоя. Зависи как реагира на корема, трябва да видиш кои храни реално ти понасят на корема, защото когато зареждаме накрая пик-уикс, когато трябва много добре си изиграеш картите по този начин, че накрая, последния ден преди сцената, не се с извинение да се надумкаш като свиня, на следващия ден корема да е така, а следващия ден корема трябва да е смачкан още повече. И на каквото през цялата подготовка караш, трябва да зареждаш. Това трябва да зареждаш. Това е лошото на повечето. Карат подготовката по един начин, накрая зареждат с мръс или с каквото дойдат. Зареждат емоционално. Да, това е буквално. Не мислят изобщо с... И това нещо, което казваш, ти реално като заредиш по този начин, ти още там отпускаш психиката, че вече може да дадеш каквото си искаш. И после, нещо, което много не се говори, е колко много хранителни разстройства се получават след това. И колко реално е зле за организма ти, за органите ти си бил на едни калории, на едни храни 4-5 месеца и изведнъж почваш ти се напълваш с вода. Аз примерно във Варна, където станах пръв, аз не бях ползвал никакви диуретици. Въпреки това, имах
деня на състезанието ядох и на следващия ден целия ядох. Самия свич в психиката ми, аз спечелих, нали, еуфорията едно друго. После седмица и половина-две аз не мога да се отводна без да излизам от диуретичен. Защото тялото се отпуска. Тялото казва, свършва стреса, окей, и всичко ми е окей, да, мога да се отпуска. И не излиза. По едно време, да. И по едно време, нали, то целта ни беше при нас, нали, защото аз ми трябва да беби, нали, навсякъде, да кача поне 1 кило в мъжите атлети. Това ми помогна, нали? Но като цяло просто беше много странно как аз бях свикнал да се гледам сух и изведнъж като дори, защото аз това съм го играл преди, нали, знам какво усещам. Свиквайки да се виждам така, при наяждането и след това като тялото ми не реагира по същия начин, особено ако това беше след състезанието и няма, ако бях казал, окей, пръв съм, няма да се пускам на NPC, това оводняване ще доведе до това, аз буквално да излезе от всякаква форма, ако няма хобби в това, което правя. Само телефончето. Телефона, палет фон. Ми направо, ако искате момчета, да се организираме и да почваме. Айде. Това ще го думна след тренировка. Ще става. Става ли? Ще се оправим. Как работи са? С катинар. Какъв е то катинар? Първо го пусни. А сега? Това за моя мозък, брат, е твърде сериозно. I give you the key to my everything. To my life. Той е моето everything. Ключа от колата ката, къде си го служих? Я дай да видя. Значи не може само як трябва и тъп. Аз имам само един отговор. Много е важно сега за тренера. Да не се сгънеме на първо упражнение. 10, 12, там, който може да стигне до 15. Ние правим стълба, демек. Да, и колко след това повторения ще я връщаш? Десетки. Всичко по десетки. Действай на дамата. Няма проблеми. Дай тук да погледна залата. Знаеш какво, едната истина контузия, където имам до момента, ако наброиме лактите на жилията, е от една тяга в Уейш, има в Надежда. Така, това направи. На една мъртва тяга, пода им, буквално пропада човек. Мисля като долна банка. Да, има банка в пот, да. И хващаме една подхват, надхват тягата и в следващия момент пропада левия крак. Тя тежест идва в лявата ръка. Оп, 3 месеца извън строя. Верно ли бе? 3 месеца. Ева ти гадото, няма да скъсаш хватил нещо да изпуснеш. Не, направо пропаднах и рамото се обърна на обратно. Кажем тая гриба, че сега ще дойдат всички жени в залата. Ще те питат с къстя. Ще кажат, никвите в миналото вече, новия G-Fitness му става лошо. Напротив, дори ще го тагна. 10, 7,5, 10. 2, 7, 10, 12, 15, 17, и кой докъде стигне. Реално ги връща. Връщаме обратно. Аз само седи и гледам. 12-ките къде е обаче? 12-ките се правиш ли с тези? Правиш ли с тези? Да не ти взема, правиш ли с тези? Добре. Ти се гледам. Добре. Аз ще седи окей, че повече нема става. Един си друг направо. Колко? Десетки? Десетки, да. Бавни, нормални? Нормално. Вече на 17 посилно, 17 ще чиите ме яко, ама. О, да. Направо следващия да идва. Сега до 17, след това да почнем директно. И ги връщаме директно. Ама аз мисля да почне с да имаме някаква разлика. Да. Айде. Така почни. Лека по лека. Да. Тя ще го става на земята. Това от мен е до 15.
Знаеш кое е лошото? Ще трябва да ги върнеш обратно. Много обратно са. Nice. Така е, не точно му казва, че е бати пише. В тази зала съм боя повече. Аз вече почвам да се пода. Я май се ставам до 15. Тика. И аз така не ще го си. Без повторение, само да кажем, Да. Има се финал да чак. Малко налево ми. На тази зала. Върват. Болен какво стана? много ме заболя работата. Че, и мене то направо. Я да не сутринта направо. А не бе. Поядете сутринта. Аз сутрин взегна на закуска с едни Fire Noodles. И един монстър. Монстър са. Взема закуска. 4 яйца, една лъжица възтълчено масло, след това думнах един карпс, Да. витар го беше, Да. 50 грама, свининско протеин и това е. Добре, Чакай, аз ядах нормално да ти кажа. Аз ядах само овес, пътъчено масло, протеин и боровинки. Това беше. Добре сме. Ще издържиме тази тренировка, не знам след това какво ще стане. Аз имам една само на става горе. Между лопата и кучицата, да държи разкужилен. Да, и ми е срезак, реално един сам. Който е срезак? Доктор Фудулски. Той е точно китка и... Ама това преди доста години, аз преди малко и май. Да, от Билото Питер. Скъсани лапи, първо ми се скъса горната част на лапа, но после вече аз тренирах, бях даже от създадена форма и вече го дигах. Искаш ли да бъдеш вътре да разкажеш? Имаш много чувства. Да, що не? Ще ти дам канала, Оши, как не? Мога да ти кажа, че 10, 12, 15 в една серия. Добре. 10, 15, 12. Тоест 15, 12, 10. 10 програма, 10 повторения, 12 Добре. програма, 10 повторения, същата пирамида. Да. Една идейка вече няма да те кола да те шубето, изкарваш, излизаш на сцената, трупаш опит, нали? И нямаш го това шубето, като седиш на сцената, бе. Ей, това бахти огромния, го гледаш отстрани, бахти огромния. Разпомпваш и ти малко си два пъти по-едър от него. Мале, вика съм много малък, вика са мен с тия луди отстрани. Да, то аз... И излизате на сцената си по-як от тех. Да, много е странно, много е странно. Аз съм наистина малък, но реално като се стана до тех е по-друго, отколкото като не съм в церквата си.
на рамо. Ама мисля от school. Да, може. Аз си го правя с извиване навътре. Тип се едно чукове, знаеш. Добре, да. Аз така съм го свикнал. Усети го ще как без... Да ползвам. Или сами си позирате. Мене, примата и фейворит Classic Pose. Отвратително трудно ми е да си случим докса. Значи как? Приличам на скакалец с холиоза. Как да ти я правиш? А левия тука... Така да ме. Извъртих тялото навътре. Не знам, аз като затова го правя така това. Затова го правя от коляно, защото като съм от коляно може да се случи. Иначе трябва да си го... Ръката горе, сочи долу, за да може да Реално само дай дупка напред. и да вкараш този навътре. Това е. Дай само дупката напред. Да. Кое е първото? Да мога да вкараш Така. вътре, да се Значи свъртиш. тук вкарвам газа, Да. тук съм така все едно. Да. И след това си свъртиш на другата страна навътре. 100% това е. Няма какво да оправим. Ти на мен ли виж на NPC-то, като се изправих от тази поза и тук Беше да, да. за момент викам край, баси майката. Сега ще ти кажа. Какво ме после се наядем, ако свине? Мога да хапнем, не? Макдоналдс. Хайде. Мога да хапнем един Макдоналдс. Какъв ти е ген? А, викам добре. Човек аз няма време. Аз съм дори по време на подготовка няма време по тялото. Нямаш ли? Навсякъде. И по краката мога да видиш, тук през направо през крачола. Обаче, не ги искам. Давам ти ги тая единичната къде е. Що бе? Много е грозно, заклевам се. Мога да ти покажа, гледай, сега какво става. Добре. Насякъде се. Не само може да ми се смееш. Виж колко е малко. Е така на тези са, виж. Гледай на тези са. Аз нямам такива филми. Аз съм... Обаче, воден съм си, гледай. Да, добре си. Аз да не се дигам тук, да ми видите паласките ви си. От 2017 ковида, където ме удари мене, тогава аз боледувах, ме удари в гърдите. И двата ми бели дрова бяха фиброзирали изцяло, пълни покрити с фибрози и вместо да се разпъне така белия дроб, когато дишаме, той правеше така. Едва ме това. И 2 години съм се състезала. Пълно 2 години бях стигнал 107-106 кг, директно на 75-80 кг бях тотал щета. И миналата година, за това мога да го потвърда и с снимки и с каквото иде, започнах да тренирам миналата година, януари месец. Сега, ако ви покажа една снимка, как се прибрах точно тук са. Абе, ще я изкарам се. Чакай. Аз трябва да видя и мои снимки. Ще ви покажа една снимка точно като пристигнах в България. Няма да познаеш, че това е ята. Майко, Може да го хванеш тук. Майко, тази снимка ми я пусни, после ще я качи в това. 11 кг, човек. Аз се правя винаги 15. Така че давай. Ще работя за смокви ръце. Окей. Аз ще го правя напред. Добре.
Макдоналдс ще седнем или на KFC? Но аз с такива машини имам проблем. С такива машини имам проблем, като се облягам на гърдите. Добре. Ама той тази... Да, аз това е прав. Добре. Отгоре ми станете проблем. Така ли? Къв? Гръдни ми кош е много слаб. Имам предвид двата бели Той лети дроп. Да, двата бели дроба беха фиброзирали екипата. Не може да дишам нормално, оправиха се, но самата кост, която е тук в средата, е слаба. И като правя такива упражнения, да кажем лежанка, аз това избягам лежанка да правя. Да, тук ти удрям. Направо, все едно имам чувство, че се разпори. Ужас, мене ми пука някакво сухожилие тук, ей тук. И като се опъна, особено сутрин... Пренатегнати си ти гърдите. Да. Пренатегат се и по принцип трябва да останат да почиват, ама при нас Трудно да почиват, като да качваш килата. Да кажем, че си имаме килата, ама само обработка, ама то не е. Добре, да видим. това. Моля? Ясно ли прави? Аз отделно. Отделно. Хайде отделно. Просто като се облегна колеги. Между другото, бях в 3 дечи. Там има такива машини, където са... Да. Бях в 3 дечи. Там има такива машини, където са времето на Дориан. Има този пуловър машината, ама... Да, машината, която той е ползвал. Да, така. Значи човека, аз от Диана Христова, тя стана първо тази година да знам. Знам, че е супер печен. Сега явно са идвали някакви чифути в залата, защото той ми каза, че вече си ги е направил само като му платиш да ти води той тренировка. Той не е минал гладен гът там това, на Дориан на това курса. Но въпросът е, че самия му фитнес, брат, е буквално все едно влезеш в фитнеса на Дориан Йейтс. В смисъл, всичкото е само плакати, тениските писани медали, всеки такива неща, все едно историята на конкуризъм по някакъв начин. Слагаме ли или? Окей. И е много готово, някакъв път мога там да отиваме да правим гръб. 22. Да, на 22. Вижте, Леков, Евала на Митко Леков и тебе ще те тагна, брат. И виждам, че той е почнал да прави канал. Значи Леков, го гледам как върви, той не мога да върви така направо. Защото много големи бедра. Той ги фърля, той ги фърля така тук на парабола. Огромен. Позираха с би краси на сцената. Има по-големи, те са му обработени. Те са му по-добри Просто от краси защото- краката. Трябва да си му прекалено отвънка и прави една илюзия, че крака е още по-огромна. Но Леков краката са му... Това е, нали, естествено ген. Обаче 100% ги тренира сразу за себе. Той е малко такъв един по-отворен се едно, като го видиш първоначално. Аз си писах и знаеш какво ми направи впечатление? Той беше един от малкото, който минаваше покрай момчетата и викаш, аре бе, пичове, нали, да се забавляваме, да тако, което мен ми направи много добро впечатление. Как? Double biceps? Иска един сайд чест. Или... Това е широк гръб и след това се... Айде. Айде. С това отвратително нещо вакуум, добре. Браво! Вакуума го направи. Мамо, спия тук.